Какво представлява лазерната епилация и с какво се различава от останалите процедури за обезкосмяване? Прилагайки различните методи за отстраняване на нежеланото окосмяване, може да се постигне ефект на стабилна или нестабилна епилация. В случая на нестабилна епилация, космените фоликули не се унищожават. Към тези методи спадат бръсненето, депилацията и механичното изкуване на косъма. Основни недостатъци на тези методи са краткотраен ефект, болезненост, възпалителни реакции и врастване на космите. Стабилна епилация се постига чрез унищожаване на космените фоликули с методите на електро- или светлинна епилация. При електроепилацията посредством игла електрод се унищожава фоликула чрез електрически ток. Този метод е доста болезнен, а също така и неприемлив за обработване на обширни зони. При лазерната епилация, която всъщност е вид светлинна епилация, светлинната енергия се поглъща избирателно от пигмента в стъблата и луковиците на косъма, което води до термично разрушаване на космения фоликул при липса на увреда на околните структури. В нашите лазерни центрове епилацията се извършва с последно поколение александритов и ендиак лазери. Всяка една от тези системи има своите предимства и приложения в зависимост от вида на косъма. Характерното за ендиак лазера е излъчването на светлина с дължина на вълната 1064 нанометра, която ефективно разрушава структурата на тъмните косми, независимо от степента на загар на кожата, както и от слънчевата активност в момента. Недостатък на този лазер е ниската степен на реакция на рижи и светлоруси косми. При александритовият лазер дължината на светлинната вълна е 755 нанометра, високо ефективен е при светли клиенти с руси нежни косми. Този лазер не е подходящ обаче за мургави и клиенти с изразен тен, както и в периода на изразено слънчево греене. Броят на процедурите е индивидуален и зависи от много фактори, като структура на косъма, обработваната зона, възраст, пол, хормонален фон, прием на някои медикаменти и други. За зоните на тялото обикновено са необходими около 7, а за лицето около 10 процедури. Необходимостта от няколко процедури се определя от факта, че при всяка процедура трайно се унищожават само космите, които в момента на обработка са в активна фаза на развитие, а това реално са само около 10-15% от космите в този момент. Продължителността на процедурите зависи най-вече от обработваната зона. Също така, изключително мощните лазери имат възможност да работят с увеличена честота на подавания импулс, което прави процедурата максимално кратка и спестява време на клиента. Трябва ли предварително по по-специален начин да се подготви зоната, която ще бъде епилирана? Основно изискване е космите в третираната зона да не са изкубвани поне 2-3 седмици преди лазерната обработка, а преди самата процедура трябва да бъдат максимално скъсени чрез бръснене, депилация или подстригване. Болезнено ли е усещането по време на процедурата? Едновременно с лазерната обработка кожата посредством специална охлаждаща система се предпазва от загряване. Това намалява до минимум неприятните усещания за клиента.